Climb every mountain, swim every ocean. Чуваме ли се? Не, още сега съм сигурен, че ти не е добър авио. Виждаме ли се? Добре, ето. Това трябва да ме е глава. Няма как да е друго яче. Това е. Нали? Това е. Правим ли го? Правим го. Здравейте! След повече от 2 години чакане, най-накрая събрах смелост да започна да снимам в YouTube. И съм сигурен, че няма по-добра тема за първо видео от Q&A. Наскоро бях пуснал една анкета в Instagram към моята скромна аудитория и им бях казал да ме залеят с въпроси. Честно казвам, въпросите не бяха никак малко, но съм отсял тези, които се препокриват най-много и тези, които биха били най-интересни за отговаряне. Така, първи въпрос е зададен от един човечец, който нямам представа в пещера ли живее или просто прави неинтересен, но печагата ми следва от известно време и явно не е разбрал как се казвам. Та въпросът е, как се казваш? Да бъда максимално изчерпателен и да го запомниш, понеже явно не четеш, не нападам никого. Казвам се Борис Георгиев, на 21 години съм и се занимавам с страшно много работи, които в последствие ще видите. Въпрос номер 2. Малко странен въпрос. Въпрос, на който не всеки човек би отговорил, но явно има страшно голямо желание, поне 5-6 човека, защото го видях на 5-6 места, един и същи въпрос. Колко ти е голямо? За разлика от повечето хора аз ще отговоря, но ако искате отговор на този въпрос, може да останете до края на видеото, за да разберете. Въпрос номер 3. Как реши да се занимаваш с инфлуенсърството и какъв е твоя стимул? Много малко хора, според мен, разбират реално какво означава думата инфлуенсър. Те не знаят какво се крие зад това да си инфлуенсър и ще навляза малко по-детайлно в тази тема. Да си инфлуенсър, лично за мен, означава да имаш влияние върху определена група хора. Без значение дали е в социалните мрежи или е в реалния живот. Няма значение дали имаш 10 000, 50 000, 100 000 последователи или абонати, whatever it is. Ако имаш 10 човека, които те следват в живота, взимат пример от теб и се опитват да стигнат теб или да си стигнат мечтите и целите заради теб, заради твои съвети, ти инфлуенсваш хората. Лично аз получавам всеки ден поне по едно съобщение за някого, който ми казва, че ми се възхищава за всеотдадеността към нещата, които правя, за развитието ми до момента, защото честно казвам, ако ми се погледне бакграунда преди година и половина и положението ми в момента, има голям скок, аз съм още тепърва в началото. Та да, общо взето за мен това е да си инфлуенсър. И как реших да започна да се занимавам с това, какъв е моят стимул, мога да кажа, че от доста ранна възраст аз имам желание да снимам видеа, имам желание да се показвам пред хора, но поради няколко причини, една от които е, че бях професионален пловец, нямах тази възможност, нямах и времето и считам, че всяко нещо се случва с причина и всичко си идва с времето. Въпрос номер 4. Мислиш ли да снимаш в YouTube и ако да, какво точно? Да, ето, както виждате, започнах да снимам в YouTube. Моята цел реално е да прехвърля съдържанието, което качвам в Instagram като тематика в YouTube, което накратко означава, че искам да снимам лайфстайл съдържание, като вкарвам отделно и мода и фитнес. Реално искам да снимам живота си, за да може да се вижда начина, по който аз израствам през годините. Примерно една мечта ми е след, да кажем, 10-15 години, не знам колко време ще мине докато това се случи, но когато имам семейство, имам деца, те ми гледат видеята и си кажат, имаме какя баща. След това също е и за внуците ми. Просто искам да се документирам целия живот, за да може да се види моя прогрес, моето израстване, това какъв човек съм и през какви трудности минавам, докато достигна до моите цели, защото те, честно казвам, не са никак малко, но никой не знае за това. Въпрос номер пореден. Защо се насочи към модното съдържание? Ами, честно казвам, не съм се ограничил в една ниша, но както казах в един от предните въпроси, аз целя да снимам лайфстайл съдържание и покрай лайфстайл съдържанието, понеже е най-широко обхватно, да вкарвам различни ниши като фитнес, здравословно хранене, мотивация, финанси, включително и мода. А пък модата ми е толкова на сърце, че няма как да живея без нея. Другото, което е, аз съм човек на естетиката, така че естетиката и модата вървят ръка за ръка. Следващия въпрос. Надяваш ли се да станеш известен в бъдеще? Честно казано, не знам човека, който е написал този въпрос
въпрос какво визира под това да стана известен, но ако ми говориш за дали да имам много последователи и дали да ме знаят страшно много хора, би ми било хубаво до момента, в който няма да ми пречи на живота. Иначе със сигурност бих искал да се прочуя, но не като повечето българи с простотия или с нещо вулгарно, ами искам точно с съдържанието, което има смисъл, аз да пробия. Имаш ли любима известна личност или някого, на когото се възхищаваш? Нещо като идол. Да бъда напълно откровен, нямам любима известна личност, но има двама души, на които се възхищавам и в момента със сигурност може да загубя много от гледащите, но също така мога и да спечеля много от гледащите. Възхищавам се на Андрю Тейт. Подкрепям на 90 и няколко процента изказите му. Харесва ми това, че той седи за думите си, харесва ми това, че той намира начини да изкарва все повече пари, намира начини как да помага на останалите и според мен, точно поради тази причина, това, че истински те се опитват да го заличат. И вторият човек, на когото се възхищавам е Дин Фрейзър, защото той е може би човека, който ми е на този етап идол, особено в социалните мрежи. Не съм си писал с него, само съм отговарял на сторията и той ми е връщал, както и да е. Със сигурност бих искал да имам някаква обратна връзка с него, може да ми даде някой друг съвет, да ми даде насоки. Бях се пробвал преди известно време да работя с iStyle, работите не се получиха за жалост, но продължаваме напред. И защо харесвам реално Дянката? Дянката е човек, който го следя от може би 2018 година към средата, когато той сам си го казва, той тогава беше тъп наркоман, който нищо друго не виждаше, освен забавление, това как да се пропилява всеки един ден. Той нищо друго не виждаше, освен игри, цигари, келчета, западаш човек. И в момента, като го гледам, това са колко 6 години по-късно, човек е преуспял. И точно това ми прави огромното впечатление целият път, през който той минава. Защото той документира абсолютно всичко от ден едно до ден днешен. И това му помага страшно много. Човека в момента има собствени бизнеси, той е CEO, създава уникално съдържание, обикаля целия свят. Скоро време му пожелавам да създаде и семейство. Да, това са двамата души, на които се възхищавам. Също така Дянката ми дава и страшна мотивация да снимам, защото рано или късно искам да достигна неговото ниво, което за България е high-end. Предпоследния въпрос е: какви цели имаш в живота? Това, честно казано, е много широкообхватна тема, за която мога да направя цяло видео. Така че ако искате подобно видео, може да влезете долу в коментарите и да ми напишете искате или не искате. Или ако имате нещо друго като идея, също може да ми го напишете. Така със сигурност ще ми помогнете страшно много. Но накратко, искам да преуспея. Това ми е главната цел. Аз се боря от ден едно. Имам реалната представа какво искам да постигна, имам реалната представа как да го постигна. Просто е въпрос на време. И финалният въпрос. Пак се объркам мотора. Защо спря с плуване? Това е въпрос, който ми го задават и приятели, задават ми го и хора в плувните среди. Това е тема, която по принцип не обичам много да обхващам, но също мога да направя цяло видео за това. И честно казано, ще направя такова видео, защото по-голяма част от хората в плувните среди в България трябва да разберат веднъж завинаги какво се е случило, и то не само с мен, ами и с мои съотборници. Става въпрос за огромна прецаквация. Така че не значи, без значение кой иска и кой не иска такова видео, аз ще го направя за себе си. Но след 2 години отсъствие от плувните басейни, аз най-накрая се завръщам и след 2 дни имам състезания в Бургас. Така че може да ми стискате палци. Не знам какво правя с ръцете си, но може да напишете в коментарите едно успех, да се абонирате, да натиснете лайка и, както казах вече, ако имате някакви идеи за видеа, които вие искате, може да ми ги напишете отдолу. Аз бях Борис, обичам ви, обичайте се и до нови срещи! A few moments later. Малко забравих да отговоря на култовия въпрос, така че се връщам. Дългоочаквания момент. Колко ти е голям? Да, банковия ми акаунт на този етап е изключително малък, така че вие може да ми помогнете, нещата, които върша, могат да ми помогнат и много скоро ще го разраснем. Надявам се да съм бил достатъчно изчерпателен и да съм задоволил любопитството на който и да